Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Часът е 9. Вие сте с Посвета у нас. Аз съм Ангел Бончев. Президентът Румен Радев ще обяви графика за провеждане на консултации с парламентарните групи. Това до голяма степен ще определи с колко време ще разполагат ГЕРБ, СДС и ППДБ за преговори в зависимост от темповете на конституционната процедура по избор на ново правителство. След единодушното приемане в парламента на оставката на правителството, предстои Радев да се срещне с всички парламентарно представени партии. След това ще връчи мандат на ГЕРБ, СДС като най-голяма парламентарна група. Те имат седмица, за да предложат кабинет. Бойко Борисов реагира остро на партньорите от ППДБ за прибързаното, според него, гласуване на оставката на кабинета Денков. Той ги обвини, че провалят преговорите и тласкат страната към избори. Владислав Панев от ППДБ обясни в денят започва, че гласуването на оставката на правителството на уречения ден е защото не са искали да губят време и че ако не се разберат с ГЕРБ, за 10 дни няма смисъл да се протака. Остава вариантът с избори. 9 месеца парламентарното мнозинство и кабинета функционират щогоде нормално. Бяха извършени доста реформи през този период и предстоят още повече, най-вероятно, през следващите 9 месеца. Тоест, то си има една положена основа. И, както казах, ако не можем да се разберем за 10 дни за това какво ще правим от тук нататък, не виждам как ще се разберем и за по-дълго време. Предстоят много тежки преговори, то много интензивни, очевидно. Най-вече по това какво ще прави изпълнителната, пък и законодателната власт следващите 9 месеца. Втори ден от Конгреса на Европейската народна партия, който се провежда в Букурещ, очаква се днес най-голямото европейско политическо семейство да номинира водещия си кандидат за листата за предстоящите през юни европейски избори. Това е настоящият председател на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен, лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов, който е начал на делегацията в Букурещ, обяви, че партията му ще предложи фон дер Лайен. Освен Борисов, днес пред делегатите ще говори и вице-премиерът в оставка Мария Габриело. Продължава спора между бившия преподавател на Югозападния университет, доцент Стефан Дечев и самия университет, дали са подправени оценки, които той никога не е писал на свои студенти. Доцент Дечев обясни в деня започва по Българската национална телевизия, че неговият сигнал е бил само за оценки в специалността история, но министерството е проверило и специалността право и така са излезли фактите за съкратеното обучение там. Дечев показа днес и подправен според него протокол, който е представен при проверката от университета отрекоха. Аз съм тук, в този кабинет, който иска да запечата доцент Дечев. Работя в университета повече от 23 години и не мога да допусна, че преподавател с по-дълъг от моя стаж няма никаква представа от това как се води учебна документация и как може тя да бъде фалшифицирана. Вчера ректора Марин показваше холограми на министерството. Никой не е твърдял нито от медиите, нито от нас преподавателите, бившите от Югозападния университет, че са раздавани дипломи фалшиви като документ. Така, а че са раздавани дипломи без да са положени изпити. Това са различни неща. И за финал броени дни до най-пишната и чакана от киноманите вечер – раздаването на Оскарите. В Лос-Анджелес вече заслаха червения килим, за разлика от миналогодишния експеримент, в който той беше цвят шампанско. Сега организаторите са се върнали към червената класика. Подготовката за раздаването на най-престижните киноотличия е в пълен ход. Готови са и подаръчните турбички за номинираните за Оскар. Тази година те са на стойност 170 000 долара, като най-скъпото в тях е ваучер за почивка в швейцарските Алпи. А кои ще са тази годишните носители на Оскар, ще разберем в ранните часове на понеделник. Прогнозата за времето ще ни представи след секунди Павлета Терзийска. Разделяме с пожелания за приятен ден.
Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.